Искам да се похваля с нещо. През тази седмица Комисията по индустрия и технологии и енергетика гласува доклада ми за киберсигурност. Предстои той да бъде предложен за гласуване в пленарна зала през месец юни. Много съм доволен. Това е една тема, по която работя от 3 години, откакто съм в Европейския парламент. В крайна сметка, това, което ме удовлетворява, не само доклада, но че и започна активно да се работи и да се говори по тази тема. Сигурността на интернет е изключително важна. Тя няма нищо общо с акта и с ограничаването на използването, точно обратното. Дава ви сигурността и увереността, че за каквото и да използвате интернет, той ще бъде една достатъчно надежна система, която ще може да предпазва от недобронамерени или случайни атаки. Това става въпрос за неща, като седнете на компютъра си, да сте сигурен, че може да работите с банковата си сметка без да ви откраднат, че можете като си включите компютъра да работите с интернет и той ще бъде достатъчно добро качество. Става въпрос за системи, които са свързани с поддържане на водоснабдяването, на електрификацията, така наречената критична инфраструктура, въобще навсякъде, където се използва интернет, без да се намесва в съдържанието му, което е проблема с акта, има редица задължения и изисквания за по-добра сигурност. Включително едно изискване компаниите да уведомяват тогава, когато някой се е опитал да проникне в базата данни. Нещо, което до момента те не искат да правят, за да не си разрушат имидж. Но вие имате право да знаете тогава, когато някой е ползвал ваши данни или се опитал да влезе, било в банковата ви сметка, в личния ви профил и така нататък, този, който ви предоставя тази услуга, трябва да ви даде информация. Редица предложения има, свързани с по-добра координация на европейските институции, с повече образование, как да ползваме интернет и особено съдържанието му. Пак ще кажа, не забравяйте, че всичко, което се появи за вас в интернет, към момента е вечно и не изчезва. Така че хубаво е, особено по-малките деца, да знаят, че това, което слагат днес, след 10 или 15 години, може да се види отново в интернет. Така че редица теми, свързани с сигурността на системата и с начина, по който тя се организира, и най-важното е очакването комисията да представи до края на годината една цялостна стратегия за сигурност в интернет. Нещо, за което настоявам от 3 години, то вече ще се случи и ще бъде факт до края на годината. Така че надявам се доклада през юни месец да бъде прият с голямо мнозинство от парламента.